3 ползи, защо да използвате пастата за зъби на Forever. Първо, естествена грижа за вашите зъби и венци. Искате ли да използвате по-естествени продукти за вашата устна хигиена? Сигурна съм, че отговорът е да. Много пасти за зъби съдържат химикали, които могат да бъдат вредни за дълготрайна употреба. Пастата за зъби на Forever е обогатена с алоe вера, което помага за успокояването на венците и поддържане на здравето на зъбите по естествен начин. Второ, без флуорид за безопасност и здраве. Искате ли да избегнете химикали като флуорид във вашата паста за зъби? Сигурна съм, че и тук отговорът е да. Някои хора предпочитат да избягат флуора поради потенциалните му странични ефекти. Пастата за зъби на Forever не съдържа флуор, която я прави безопасен избор за цялото семейство, включително и за деца. Трето, свеж вкус на мента за дълготрайна свежест. Обичате ли свежия дъх след всяко миене на зъбите? Сигурна съм, че и тук отговорът е да. Някои пасти за зъби не предлагат дълготрайна свежест на дъха.